В темата заедно с Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната, освен това председател на Софийския форум по сигурност тук в София. Здравейте. Здравейте. Добре, благодаря, че приехте поканата ни. На пръв прочит, изненадан ли сте от риториката, дискусията, която на практика за пореден път слушахме в българския парламент, особено по отношение изпращането на войници в Украйна, което е наистина. Да не го наричам с онази кратка думичка. Вижте, най-притеснителното това е, че политици вкарват някаква теза, която няма основание и се опитват да правят около нея вече сензация, дебати, и политики. И това рефлектира върху обществото, защото това си е на практика сплашване на обществото. Ние това го наричаме фалшиви новини. Обикновено водим борба с тези фалшиви новини, които идват отвън, но сега виждаме, че тези фалшиви новини на практика се зараждат отвътре и то от най-високо място. Категорично не може да се говори въобще за изпращане на български войски. Това няма нищо общо и политически, и външнополитически, и по силата на българското законодателство с това, което се разглежда в момента в България, а именно българската позиция за НАТО. Значи, ако, говоря чисто хипотетично, ако става въпрос или някога става въпрос за изпращане на български войски, има отделна процедура. Точка. Ние този въпрос не го поставяме в момента и по отношение на Украйна, нито НАТО, нито България не го поставя. Това трябва да бъде ясно. Какво решава в момента България? Каква декларация би следвало да изготви? Правим оговорката, че подробностите няма как да стигнат до нас като медии, защото са секретни документи. Значи, вижте, НАТО, с класифицирана информация. НАТО приема документи или утвърждава документи с пълно единодушие и обикновено в тези срещи, каквато предстои другата седмица, първо ще се утвърдят няколко документа, свързани с отбраната на НАТО. Ще се утвърдят документи, свързани с изпълнението на плановете за отбрана, които бяха приети миналата година. Те са секретни, там няма как да стане ясно. Това са чисто военни неща. Как НАТО се подготвя, впрочем, това е важно да кажем, може би. 2022 година НАТО прие решение, прие стратегическа концепция, в която изрично е казано, че Русия е непосредствена и директна заплаха за сигурността и териториалната цялост на НАТО. И постави въпроса НАТО да изгради отбрана, включително срещу потенциална агресия от Русия, срещу натовски страни. И това сега вече се изпълнява. Изграждат се точно тези планове. Другото, което НАТО ще приеме, и това е практика на тези срещи, е една декларация, която представлява определени анализи и определени насоки за развитието на НАТО в следващата година. Тази декларация се готви до последния момент. Там има позиции. Тези позиции се договарят и всяка една дума се преосмисля. Но така или иначе, 3-4, да кажем, ще бъдат основните въпроси на тази среща. Първо, как НАТО се готви за отбраната си и за сдържането. Втория въпрос, който абсолютно е свързан с този най-важен за НАТО въпрос, е Украйна. Защото подпомагането на Украйна се счита за най-добрия начин НАТО да се защити. Да не се пренесе войната върху територията на натовски страни. Ето това е много важно. И третия така супер важен въпрос е как НАТО си сътрудничи с партньорите в различни части на света. Основно в Азия. Защото други потенциални конфликти, които засягат сигурността, това са, както виждаме, и тероризма, виждаме какво става в Червено море, но също така виждаме и новото позициониране на Китай. Тоест, това са въпроси, които стоят в полезрението, обмислят се. Може би още нещо да кажа. НАТО много прецизно определя своята политика по отношение на Русия и на Украйна. Неведнъж е заявявано, че НАТО не желае директна конфронтация с Русия. НАТО е много прецизно в оказването на помощ за Украйна. Единственото така по-сериозно нещо, което ще се приеме по всяка вероятност, аз не виждам някой да се противопостави, е да се изгради ново логистично командване в Германия,
което да координира помощта, която оказват много държави по света, над 50 държави на Украина. Моля ви за един коментар извън политологичния анализ. Изобщо нямам намерение да ви вкарвам в политически разговор. Президентът има различна позиция от това, което говорим в момента и с вас. Не приемам, казва той, правителството да превръща България в безсрочен донор за войната в Украина. Не съм съгласен с поетия ангажимент, конкретна финансова помощ, тя никак не е малка, и то за въоръжение на Украина. Не съм съгласен и с ангажимента за предоставяне на оръжие от арсенала на българската армия, преди да сме получили заместващи образци. Тази сутрин, между другото, Борисов коментира и напомни, а вие ще кажете дори като бивш заместник министър на отбраната, че България всъщност получава и средства за това оборудване, което е изпратила към Украина. Така е. Всяко нещо, което се изпраща там, се остойностява и се предоставя. Има фондове и в Европейския съюз. Отделни страни също овъзмездяват помощта. Да, наистина има противоречие. Между другото, аз мисля, че именно заради това противоречие, което се създаде между президент и Министерския съвет, президента обективно нямаше как да отиде в срещата във Вашингтон. Първо, защото Министерския съвет така или иначе трябва да приеме българските позиции. Няма друг орган, който да определи това. И представете си, президента, ако беше отишъл, той трябваше да представи позицията на Министерския съвет, която е различна от неговата. Ако я представи, той тогава вътре би имал така конфликт с неговите така привърженици. Ако пък не представи тази позиция, която е одобрена от Министерския съвет, тогава влизаме в една друга конституционна и институционална криза. Така или иначе, обективно ми се струваше, че президента не можеше да отиде, и аз очаквах такова решение. Но нека нещо пак да стане ясно. Ние не трябва да гледаме войната в Украина като битка на територията на Украина между Русия и Украина. Ние виждаме, че Русия има много по-широки амбиции. Те са заявявани нееднократно от различни руски политици, включително и от президента Путин. Той иска Русия да се позиционира по друг начин в света. Той вижда руските ценности, както той ги определя, като истински хуманни ценности и иска тяхното разпространение. Той постави малко преди да започне войната с Украина условия към страни членки от НАТО да излязат от НАТО. Тоест, това са неща, които геостратегически в този момент се изразяват в една гореща война на територията на Украина. Нашият интерес обаче е ние да защитим този свят, в който досега сме съществували мирно. Това са международни правила, това са международни норми, това са международни принципи. Тези принципи се нарушават от Русия. И ако ние искаме наистина да има дългосрочен мир, да искаме да живеем по правила и най-вече да живеем по начин, по който ние сме избрали, а не който ни е наложен, това минава на този етап през подпомагане на Украина. Сега, последен въпрос имам по тази тема. Искам един коментар да направим по отношение на изборите в Великобритания. Дали те ще се отразят на чисто геополитическите намерения, поведение и в Европа спрямо войната в Украина. Но понеже си говорим и тук се лансира тезата да спрем да въоръжаваме Украина, говори ли се по темата как Русия ще спре да се въоръжава, за да поддържа войната в Украина? И когато се зададе този въпрос, сякаш остава да виси в пространството, понеже аз съм го задавала на хора, които имат тази теза, че трябва да се спре въоръжаването на Украина, за да спре войната. Ами Русия как ще спре да се въоръжава? Няколко неща. Не очаквам промяна в политиките на Великобритания. Общо взето по отношение... Лейбористите са... Там няма съмнение, че ще продължи подкрепата за Украина. Великобритания ще остане много солиден член на НАТО. Единственото, което може да се очаква, опит за сближаване на връзките с Европейския съюз. Но основно лейбористите победиха с фокус върху собствената икономика, състояние, благосостоянието на хората и така нататък. Въпросът за мира е изключително важен. Търсят се най-различни подходи, защото мир може да бъде постигнат по различни начини. Спиране на войната, замразяване, сключване на дългосрочен мирен договор, който да уреди всички отношения. Ето това е ключовото за нас. Ако ние искаме да живеем в един регион, който е стабилен, който има
ясна перспектива за развитие, нашия интерес би бил Русия и Украина да постигнат мир. На този етап ние не виждаме, поне от страна на Русия, ясно изразено желание, освен призиви Украина да се предаде. Което означава... И Русия да остане в окупираните към днешната територия. Това. Значи, освен това, Путин заяви, че иска да постигне и другите цели, които са на практика установяване на един контрол върху Украина, подобен на Беларус. Демилитаризиране на Украина, лишаване от различни видове оръжие, т.е. лишаване на Украина да се защитава от потенциална бъдеща агресия. Ето това е много важно, когато се сяда на преговорите, да имаме ясна принципна позиция. И ми се струва, че подпомагането на Украина ще позволи именно Украина да има тази позиция, от която да преговаря, защото именно там се крие и българския интерес да се постигне този дългосрочен мир, който да стабилизира и региона, не само Украина. Благодаря ви много, господин Божилов, за това гостуване. Ще видим как ще премина и среща на върха в Вашингтон. Там е също ключов въпрос и ключови избори в щатите. И между другото, пак ще ви поканим, за да коментираме вече онова, което ще наблюдаваме на тази среща, която вие самия също определяте като ключова. Благодаря ви. Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната, председател на Софийския форум по сигурност. Сега щях да кажа, че следват реклами, но не преди рекламите, са новините, уважаеми зрители. Водещите теми към този час гледаме и слушаме сега.